Скулптурата за мен е един пълноценен живот, един начин да се откриеш и да осмислиш живота си. Направих първата ми работа от камък и разбрах, че тези неща остават вечно след нас, за разлика от много други професии, и тогава реших, че няма да е нищо друго, освен скулптура. Използвам камъни като варовик, мрамор, гранит и други видове вулканични камъни. Самия камък ме кара да направя нещо по-различно. И то си е типично за камъка, което мен лично ме радва повече и ми допада повече. Търся като форма да намеря нещо скрито в него. Гледам го като усещане дали е достатъчно топъл или пък е по-студен като материал, как се вписва за моята идея, по какъв начин да си развия композицията в него. След това го гледам като здравина. Като си намеря камъка, или той мен, ако имам вече някаква идея, се опитвам да я впиша в този камък, като в повечето случаи не оставям нещата само аз да се налагам върху камъка, ми оставям и той да ми позволи по някакъв начин и да ми подскаже нещо, което променя до голяма степен първоначалната идея, но това мен лично ме радва и един много интересен процес за мен. Започвам с идея на рисунка, някаква бърза скица. После от тази скица мога или да потърся директно нещо като композиция в камък, или се минава през различни етапи от малък ескиз от глина, вдигане в по-голям размер. В някои случаи може работата да се отлее от гипс, след това да се прехвърли от камък. Работата с материал и с пространството е така един процес, който безграничен и търпи усъвършенстване постоянно. Сложността ме предизвиква. Всеки ход трябва да е добре премислен и работейки с камък трябва няколко хода напред да върви мисълта. На този етап работя фигурална скулптура. Смятам, че фигурата най-добре служи за изразяване на моите идеи. Изследвам композицията, анатомията на фигурите, строежа им и работата с пространството. Като цяло ме вълнува човека и взаимоотношенията между хората, близостта, във влюбените, в майчинството, в бащинството, семейните отношения. Имам работа, която може да се възприеме и като майчинство, може и да се погледне като библейски сюжет, Мадоната с младенеца, като препратка.
Търсените от мен послания са да откриваме смисъла в себе си, който е кодиран в нас, да намираме истинското, да отдаваме нужното и да живееме безценното. Скулптурата, освен да бъде нещо красиво, тя трябва и по някакъв начин да пробужда, да внушава емоции, които да пораждат мисли за едно малко по-градивно и нормално общество. Работата с камък изисква доста сила и енергия, но също така той е доста нежен материал, който освен силата иска и отношение. На камъка се гледа като на нещо доста студено, но аз се стремя от него да извадя една топла и близка човешка душевност, която я има при нас и се опитвам да я изкарам от самия камък наяве. Скулптурата за мен е едно откровение, едно търсене на себе си и едно осмисляне на живота. Преодоляване и намиране на смисъла. Нещо непреходно, което скулптурата носи и съхранява в себе си и ще го предаде и след мен.